Модул Policy е специализираният брокерски модул в системата. Той съдържа 4 подмодула – регистър, движение, реализация и справки. Всички подмодули имат свои подмодули, които се визуализират като падащи списъци. Регистър е първия подмодул. Във всеки един от неговите подмодули въвеждаме изходните данни, нужни на системата, за да може в последствие тя да ги обработва. Изходната информация, която трябва да въведем, е свързана с офиси, агенти, застрахователни компании, типове полици, реквизити, комисионни на офиси, комисионни на агенти и отстъпки. В подмодул офиси въвеждаме брокерските офиси и търсим вече въведени такива чрез филтъра. От бутон Нов офис въвеждаме нов брокерски офис. Системата поддържа две нива на структуриране на офисите на брокера, един централен и един или повече негови подчинени офиса. Въвеждаме офис Искър, централен офис Бургас, избираме агентите, които ще работят към този офис и натискаме бутон Добави маркираните. Системата вече ги разпознава като агенти на офис Искър. Потвърждаваме с натискане на бутон Запис и в таблицата под филтъра се визуализира новият офис. От ред команди можем да редактираме, да преглеждаме или да изтриваме вече въведен офис. От бутон Печат можем да отпечатаме данните от екрана, като можем да избираме между различни формати на файла, както и да редактираме съдържанието преди отпечатване. От бутон Експорт можем да експортираме данните в един от възможните формати, можем да добавим и сумарен ред. След като сме готови с справката, натискаме бутон Запис и тя се визуализира в избрания от нас формат. И на този екран имаме бутони Филтър, Опресни и Изчисти филтрите. В подмодул Агенти въвеждаме агентите и търсим вече въведени такива чрез филтъра. При влизане виждаме таблица, съдържаща всички агенти, филтър за търсене, както и бутон за въвеждане на нов агент. Можем да избираме от вече въведени контрагенти или да въведем ново физическо или ново юридическо лице от съответните бутони. Въвеждаме контрагент, бутон Търси, Надежда Георгиева, номер на договора 24, избираме офиса, към който агента ще работи Бургас и натискаме бутон Запис. От ред команди можем да редактираме, да преглеждаме, да направим неактивен агент. В случай на прекратяване на правоотношенията с него, направи активен при възстановяване на прекъснати правоотношения и изтриване на агент от системата. При влизане в подмодул Застрахователни компании виждаме бутон за въвеждане на нова застрахователна компания. От формата можем да изберем и полиците, които тя предлага. Изписваме данните в редовете. В реда Типове полици, предлагани от застрахователна компания, е целият списък с въведените полици в системата. От него избираме полиците, които тази застрахователна компания предлага и натискаме бутон Добави. По този начин въвеждаме всички полици на избраната застрахователна компания, които ще предлагаме. Ако искаме, можем да добавим всички от бутон Добави всички. След като попълним данните, натискаме бутон Запис. От ред команди можем да редактираме, преглеждаме или изтриваме застрахователна компания. В подмодул Типове полици въвеждаме типовете полици и реквизитите към тях. От бутон Нов тип се отваря формата за въвеждане на нов тип полица. Наименование злополука, минимум дни за подновяване 30, използвали стикери, зелени карти или карти Assistance. В сектора към група в отчета избираме тази група застраховки в отчета за КФН, към която системата да изпраща всяка сключена полица от този тип. В падащото меню на реквизити към типа полица е целият списък с реквизитите, които сме въвели в системата. Избираме стойностите и ги добавяме с натискане на бутон Добави. Оказването на задължителен реквизит в състава на типа полица означава, че при сключване на такава, ако не въведем данни по него, системата няма да ни пусне да сключим полицата. Системата поддържа опция един и същ тип полица да изглежда по различен начин за всяка застрахователна компания, както и да съдържа различни реквизити по избор на брокера. В ред застрахователни компании, предлагащи типа полица, активираме падащото меню, избираме компанията, която ще предлага този тип полица, Generali, и натискаме бутон Добави. След като въведем данните, натискаме бутон Запис. Следващия подмодул Реквизити въвеждаме реквизитите към типовете полици. Въвеждането на нов реквизит става от бутон Нов реквизит. Въвеждаме името на реквизита ЕГН.
Чекваме поддържай регистър, за да се активира редът за въвеждане на нови стойности и потвърждаваме с натискане на бутон Запис. В подмодул Комисионни на офиси въвеждаме комисионните на офиси и търсим вече въведени такива чрез филтъра. От бутон Нова комисионна въвеждаме невъведени комисионни на офиси. Избираме офис Бургас, застрахователна компания Армеец, тип на полицата гражданска отговорност, процент или сума, в нашия случай 10%. След като въведем данните, потвърждаваме с натискане на бутон Запис. Подмодул Комисионни на агенти работи по аналогичен начин. От бутон Нова комисионна въвеждаме комисионните на агентите, агент Ана Петрова, застрахователна компания Алианс, тип полица гражданска отговорност, процент комисионна 5, въвеждаме датата, от която влиза в сила 23.11.2008 и натискаме бутон Запис. Записът се визуализира в таблицата под филтъра с валидност предстояща. При настъпване на датата, системата автоматично започва да начислява новия процент при сключване на полица. От ред команди можем да редактираме или да изтриваме комисионни на агент от системата. И на този екран имаме бутони за печат и експорт, за отпечатване и експортиране на данните в избран от нас формат. Подмодул Отстъпки е последният подмодул на регистър. Въвеждането на отстъпка става от бутон Нова отстъпка. Изписваме името на отстъпката или я избираме от падащия списък. Избираме офис Бургас. Избираме като процент или сума ще бъде направена тя, 5%, и натискаме бутон Запис. От ред команди можем да редактираме или да изтриваме отстъпка. С това приключваме с подмодул Регистър.